Какво днес се завръща след рекламите? Поглеждаме към вчерашно революционно предложение на Министерство на вътрешните работи, Министерство на правосъдието и Министерство на здравеопазването, което предполага, че ще се промени кардинално начина, по който служителите на реда установяват наличието на наркотици във водачите на моторни превозни средства. По темата при мен са Тенчо Тенев, бивш началник на КАТ София. Здравейте. Здравейте. И доктор Александър Канчелов, специалист по терапия на зависимостите. Здравейте. Господа, кажете ми за какво става дума в предложението. Доколкото аз разбирам, проба за наркотици вече няма, се взима кръвно, а ще зависи от това над каква норма количеството е открито в тялото на човек, на шофьор. Прав ли съм, господин Канчелов, от вас? Изцяло подкрепям инициативата на тримата министри по този толкова значим проблем, който в последния етап създаде едно много сериозно публично обществено напрежение и недоволство, поради това, че настоящите текстове и на закона, и на наказателния кодекс са крайно неприемливи. Само да припомним на нашите зрители, че преди няколко месеца беше прието решението при наличието, откриването на такъв тип субстанции в кръвта, веднага се свалят номерата на автомобила, се отнема след съдебно решение, разбира се, но то беше почти в 100% от случаите факт, се отнема от собственика или се изплаща реципрочната глоба в финансов ресурс на стойността на колата, ако тя не е на името на шофьора. За тези прекомерни наказания става въпрос, нали така? Точно така. Тази промяна и предложение бяха определени като революционни, което е смело, но го подкрепям, защото реално показва една промяна в мисленето и подхода към този толкова сложен проблем и политическата ангажираност и отговорност. Какво имам предвид, че очевидно че имах мислещи хора, които се връщат към здравия разум и подхода към наркотиците, войната по пътя и така нататък, от популистски, наказателен и негативно базиран, отива към експертен, връща се към една по-разумна позиция. Господин Тенев. Аз ще започна малко по-отрано. През 2015 година въведохме Drug Test 5000, който е 7 компонентен с 7 вида дрога. И започнахме да работим по това, което Дрегер ни предложи като уред, който е наистина много добър. 2018 година под натиска на неправителствените организации Министерството на вътрешните работи изпрати едно писмо до Дрегер, в което се увеличи драстично наличието на наркотици в кръвта от 5 нанограма на милилитър, на 25, на 30, на 50, стигнаха до 50. И се прие тази мярка да е малко по-висока и се налагаше нашите служители да хванат хора, които са тотално дрогирани, за да им покаже и уреда. В самия уред на Дрегер, аз също приемам, че идеята е революционна на тримата министри, но най-вероятно ръководството на пътна полиция не ги уведомило, че на самия Дрегер, на самата касета, която се изпробва, има написани 7-те стойности на наркотиците, които са допустими. И над тях вече пробата за наркотици е положителна. Само докато говорим, нека моите колеги да покажат една графика, на която имаме 7-те вида наркотици и техната допустима стойност в предложението на трите министерства. Ще може ли малко един от двамата превод в ефир? Сега ясно, амфетамин до 25 нанограма на милилитър, нали? Правилно го чета. Метамфетамин. Да. Какво означава следващите? Аз да ви кажа сега стойностите. Идеята е революционна, защото се намалят двойно стойностите, на които се отчитат на Дрегер. Значи, до сега, до момента, амфетамините са 50 нанограма на литър. Предложението е за 25 нанограма на милилитър. Метамфетамините са 35, предложението е 25. Тревата, както казват, е от 5 до 10 до 25. Има разграфена граница на самата касета. Чехте, правилно ли разбирам? Ако говорим за амфетамин, до момента Дрегера е хващал, ако имаме 50 или над 50, над 50, сега ще хваща над 25. Точно така, да. Значи, на самата касета са изобразени стойностите, които под които не е употребил наркотици или се счита, че е употребил наркотици. А сега в момента драстично се намалят. Значи от 50 на амфетамина ги правят на 25
Преди беше така 2015 година, а сега връщат същото, което беше 2015. Кои са другите които виждаме там? Това 3,4 метил, дилексин... Тетрохидрокарбинола, това е тревата, която в момента стойностите показват на тест касетата на дрегия 5, 10, 25, сега са до 1 нанограм на милилитър. Следващата графика може да погледнем, там са по-тежките наркотици, доколкото разбирам. За кокаин си следват две вещества, кокаин и бензоил... Не мога да хвърля за кокаина, до там, колеги. За кокаина тест касетата допустимите стойности бяха 20, сега са 10 нанограма на милилитър, което е добре на половина. И зато и казвам, че колегите така доста бяха се учили, имаше докладна записка по случая тогава, 2018 година. Аз информирах ръководството и те се съгласиха с неправителствените организации, като двойно дигнаха стойностите на тези. Сега ги връщат обратно, което е добро. Господин Кънчелов, как това тогава решава, при положение, че има намален прак, проблема с ситуацията от живия живот, в която един човек, който е употребил, да речем, една цигара трева в понеделник, е спрям в петък. Той не е под въздействието на наркотици, въпреки това отчитаме наличие на наркотици, ако са занижени стойностите. Определено това е болезнения и сложен проблем. От една страна това предложение виждаме, че инициатива към преразглеждане на постановките до момента, върху които е базиран цялостния подход, но трябва много цялостно да се преразгледа съдържанието на промените. И аз мятам, че абсолютно наложително да има една отворена работна група, защото той проблем е комплексен, многопластов е. Това, което виждаме, засяга само една стъпка, една част. Няколко от проблемните наркотични вещества. Обаче, то ще помогне единствено до някаква степен да се прецени дали в момента на ситуацията, на шофиране, дали водача има скорошна употреба, дали под влияние. Защото до момента няма това разграничение. И то това е основният проблем, нали? Затова го говорим. Няколко разграничения стават престъпници, абсолютно, без да са престъпници в момента на шофиране. Има няколко ключови въпроса, въпреки, които... Въпреки, че е криминализирана употребата. Има няколко ключови въпроса, които трябва да се добавят към промените. Защото, първо, защо само 7 вещества. За всички останали вещества една прашинка и си в затвора. Това от една страна. Тук липсват ключови медикаменти, които се прилагат много често. Например, сънотворни медикаменти против стрес. Не знам, да, имаше случаи, които хора, които пият вода за оста... Бензодиазепините не са включени в листа от тия 7 вещества. Също така, един ключов незаменим медикамент, какъвто е метадон при опиевата зависимост, не е включен също. Една прашинка носиш насказателна отговорност. Също така, основният пълвичен проблем. Тук не се спомена нищо за хората, които имат хронични заболявания, които приемат медикаменти по лекарско назначение и те могат да дадат положителен резултат. Господин Тенев, нека да довърша това, защото това е най-съществената част. Трябва това да се добави непременно. До момента текстовете не правят разграничение между злоупотреба и употреба на лекарствени средства, които ще дадат същите резултати под лекарско наблюдение, предписание за хора, които са адекватни, отговорни, сериозни и не представят. Ще стигнем до решението, което ще ми кажете след малко. Преди това искам да питам господин Тенев, дали в практиката ви се случва често да има такива случаи. Дрегира очите едно нещо, след това кръвната проба показва, че този човек всъщност използва някакво лекарство на определено лечение. Питам ви не за друго, защото тия дрегери, всяква тенформа, станаха известни преди няколко месеца или може би година, когато самите полицаи трябваше да бъдат тествани преди встъпване в длъжност и те самите ги излязоха и казаха, че те дават изключително много грешки. Значи, проблемът е в полицаите, ще ви кажа защо. Неправилното съхранение на тестовете за употреба на наркотици. Те се съхраняват в специален куфър, който е при определена температура. Полицая взема тестовете, слага ги на задния прозорец на автомобила си, цял ден автомобила върви, напича го слънцето, алуминиева опаковката на самия тест, Drug Test 5000, стават химични процеси и на най-малкото наличие на нещо показва, че е отчетен положителен резултат и после, след като се вземе кръвната проба, става отрицателен. Зато една голяма част от кръвните проби показват отрицателен резултат поради неправилно съхранение на тези тестове за наркотици. Знаете ли, че имах случай на мой служител, който имаше 136
за ловени нарушители за употреба на наркотици са 136 положителни проби. Защото правилно се е съхранявал самите тестове за наркотици в определена чанта, има изисквания. А това не са такива грешни тестове, които са дали положителни? Не са грешни тестове, а са си грешни тестове, които се съхраняват при определена температура в специално куфърче. Надявам се, чак сте, тогава, да сте наградили с позицията. С колегата си говорихме, че трябва да направим едно събиране на състава и да направим едно, да се научи състава как да работи с дрегерите, с дръг тестовете и най-вече да се научи състава да опознава. Шокиращото за мен е, че не е направено това до момента, ама това е друга тема за друг разговор. Господин Канчелов, дайте с някои изречения, как може да се оправи системата, така че да се отчитат и тези случаи, в които хората наистина не са употребили забранени субстанции. Дайте някакви съвети на хората, които се опитват в момента да изправят предложението. Първо, това е един много сложен проблем, който може да доведе до наказателна отговорност за абсолютно невинни хора. И всеки един от нас може, без да подозира, да попадне под ударите на този закон. Свалят ти номерата, взимат ти книжката, опоручавате публично и те вкарват в затвора. Без да подозираш и без въобще да имаш идея защо става това, когато си употребил лекарствено средство по лекарско предписание и когато текстовете не са съобразени. В този смисъл няма лесно, бързо и просто решение, което е правилно. Тия решения винаги са грешни и напълноценни. Надявам се да ви поканят някаква работна група, така че да може да коментирате. Нека да има такава група, защото има какво да се каже и тая наредба прави, отваря темата, но трябва да се погледне комплексно и цялостно, защото той проблем касае цялото ни общество. Добре, много ви благодаря. Последни думи от вас, господин Тен. Аз се радвам, че тристранката от тримата министри върнаха стойностите на пробите, които бяха от 2015 година, които бяха променени 2018 благодарение на натиска на неправителствени организации. Сега стоим са по-ниски и ще видите как ще се увеличи залавянето на нарушители след употреба на наркотици. Много повече ще са. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха бившият началник на КАТ Тенчо Тенев и доктор Александър Канчелов, специалист по терапия на зависимостите. Говорихме си за новото революционно предложение на три министерства. Наличието на наркотици в кръвта при шофьорите на моторни превозни средства да не се намира през кръвен тест, а над определен брой от количеството наркотик. Надяваме се това да помогне. Все пак призоваваме трите министерства, нека да имат предвид мнението на професионалистите, да поканят за работна група, така че да могат да се изчистят тестовете. През това време предупреждаваме. Не карайте пили и другирани, няма никакъв смисъл, убивате хора. Реклами.